Здравейте, дами и господа! Аз съм принцеса Истинска и Нежна, а вие сте с моят албум "Моята градина. Една джунгла в рая". Ето вижте, това са тиквички, които могат да се отглеждат и в саксии и плододават успешно. Ето тук ще ви покажа даже една огромна, която всеки момент ще я откъсна. Ето. Така че посадете си може и на балкона и няма да съжалявате. Много са вкусни, защото не са турени и пръскани, екологично чисти са, без отрови, не само вкусни, но и полезни. Ето и тук друга. Аз понеже цял живот съм отглеждала цветя в София и тук опитах в саксии да отглеждам плодове и зеленчуци, дори дръвчета и наистина получава се. И има висок добив. Ето вижте, тук и карфиола също. Ето тук отзад. Хубав ден ви желая!